Въпрос номер 1, свързан с Дора, гласи следното. Комисията за финансов надзор вече извършва ли проверки по приложението на Дора? На какво би обърнал внимание регулаторът при проверки? Ако имате отговор, ако нямате, разбира се, това също, според мен няма да е лошо да се случи един Q&A също на сайта, може би базиран на... Значи аз това, което искам да кажа, че ние сме представители на регулаторната дирекция. По отношение на дейността на надзорната дирекция, предпочитам и смятам, че няма да е коректно да взимам отношение. Така че това е бързия отговор на този въпрос. А има ли някъде всъщност структура на това как са разпределени в случая задълженията и вашите компетенции, боже, забравям български, в рамките на комисията за тези конкретни... В правилника за дейността на комисията са разписани отделните компетенции на отделните дирекции. Супер. Значи да... Да, и той е достъпен на сайта ни. Да, добре. Другото е вече така персонално, аз също много се интересувам, но и беше засегнато вече по време на нашия първоначален панел, с който се отвори деня. Каква е подготовката във връзка с оценка на по-сложни криптобизнес модели, като децентрализирани финанси, DeFi или стейкинг или изобщо такива неща, които дори следва да са извън обсега на Мика? По каква степен ще ги, даже NFT-та също така, по какъв начин сте подготвени да ги анализирате? Една част от екипа, който ръководя, освен икономисти или съответно юристи, имат и допълнителна IT подготовка, така че отделно, че участваме в много групи към ЕСМА, в които се дискутират различни варианти и сме запознати с наличните проблеми на пазара, както и сме готови да анализираме по-сложни възможности. Комисията съответно работи към разширяване на екипа. Да. Чудесно. Тоест е по-скоро технически, не толкова governance и на тази... Да, въпросът е по-скоро технически, наистина. Добре, интересно. И един доста по-практически от гледна точка на заявленията въпрос. Ако дружеството е ЕОД с един управител, това възможно ли е? Не е приложимо. Аз специално казах в рамките на презентацията, насоките изискват колективна компетентност, т.е. едни много широки сфери, в които трябва да има компетентност управителния орган, като те са посочени изрично в насоките. Освен това трябва да има взаимозаменяемост. Не може да е едно лице, което да е менеджер, то може да се разболее, може да иска да излезе в отпуска. Менеджерите трябва да са поне двама, желателно е да са трима. Чудесно. Къде отида? Чакайте, че си харесах един... Ето. От това, да, мен лично ми е много интересно също така, но относно CASP, дружество за предоставяне на услуги с криптоактиви, питвам се да се науча на български да говоря по темата, които предлагат услуги по e-money tokens. Как се очаква да си взаимодействат Българската народна банка и Комисията за финансов надзор при получаване на лиценз за CASP и за платежна институция? В процедура по координация сме за тези процеси и всъщност все още не мога да отговоря категорично. Добре, но тече процедура по координация. Имаме предвид, вече са задавани такива въпроси в комисията. Да, тъй като това и на ниво Европейски съюз е много наболяла темата, така че си представям, че и тук ще бъде проблем. Имаме въпрос на английски, от кого ли е? Но така. Така, въпросът е във връзка с предходни заемани позиции, като обективно доказателство за компетентност, нали, за покриване на тези формални изисквания за персонала. Как се верифицира, валидира тази компетентност?
В България е лесно, защото има трудови книжки, които доказват опит, но вече за чужбина, в зависимост от държавата, от която идва съответния менеджер, се ползваме препоръки, съответно свързваме се с лицата, които са дали препоръките, длъжностни характеристики, изобщо всякаква документация, която би могла да докаже опит в някаква сфера, използваме. В зависимост от случая не може да се каже универсално за чужденци. Контактваме съответния регулатор, ако има някаква заемана позиция и тя не е публично достъпна информация, съответно ние регулатор също може да потвърди, че дадено лице в някаква процедура е доказало пред тях някаква позиция. So I asked the question that's still in English about the competency verification when it comes to the personnel and all those requirements. So thankfully, Bulgaria, we are quite paper loving. So we have this booklet that it's still in paper form, but it's gonna be digitalized. But basically, it's mostly proven by this prior experience that is more formal. And for an outside entities, there is also a possibility for a discussion with the local regulator. So I hope that answered the question. И се връщаме на български. Но това е много интересно, тъй като и заради самата формалистична, но то няма и как да е иначе, но поне за криптопроектите в много от случаите реално този опит не е придобит или по начин, който се документира в рамките на трудова книжка. Така че, но това е... Да. Интервютата също са опция. В смисъл, подвеждането на интервюта съответния менеджер също показва неговата компетентност. Но все пак трябва да има документация, не може да е само интервю. Ясно, добре, чудесно. Пак един по-формален въпрос. И основно са явно за лицензиране на дейности така че, но съм сигурна, че ще има и във връзка с белите книги, тъй като, напомням, това също е чудесна възможност да се направи тук пред българския регулатор, тъй като той има абсолютно същата сила и стойност, като във всяка друга държава членка това обявяване. На какво правно основание Комисията за финансов надзор има... Не, изчезна ми, извинявам се, беше нещо за... Беше за... Само секунда, че се разместват. Но нека отидем всъщност на може би един от най-интересните въпроси преди да намеря отново въпроса. Колко лица са подали заявление за МИКА лиценз до момента? В момента имаме заявление само от поднадзорни на комисията лица. Т.е. тези, които осъществяват вече някакви услуги и искат съответно да осъществяват услуги с криптоактиви. Тоест лица, които вече са лицензирани по МИФИД. Да. Но за момента нямате. Нямаме. Ние сме компетентен орган от месец и половина-два. Че се изисква подготовка такъв лиценз и самата документация. Получаваме много въпроси, очевидно много дружества се готвят за такъв лиценз. Чудесно. Добре, само да видя. Ако дружеството има един управител и прокурист, това отговаря ли на изискванията? По принцип, ние предпочитаме да е акционерно дружество, именно в него може да е това състояние на нещата. Всъщност, говорите всъщност за управител в случая. Предпочитаме такава структура да има на менеджер и прокурист, когато е акционерно дружество, защото там има колективен орган, който има компетентности в много насоки и съответно членовете на колективния управителен орган трябва да отговорят за отделни ресори в самото дружество. И когато са само двама, това е трудно. Трудно е реализуемо, за това не е съвсем приемливо. Още един въпрос, свързан с правната форма. На какво правно, то всъщност е не пряко, но свързан. На какво правно основание Комисията за финансов надзор имат препоръки или лицензираните дружества да са акционерни или управителите повече от един? Ако не са изпълнени, ще води ли до отказ? Явно второто е да, но на първото е... Идеята е за колективната компетентност, която трябва да имат лицата. Самите насоки говорят за екип, който трябва да... Не може да е един управител. Може да е един. И вече това води до тези правни... Да. Това е европейска практика. Добре.
Също така, комисията изготвя ли сте критерии за оценка на управителите и какви са минималните очаквания? Критериите за оценка на управителите са много подобно разписани в насоките, към които аз реферирах в моята презентация. Това са насоките за оценка на пригодност на менеджерите. Те са публикувани на нашата страница, както и в онази таблица на ЕСМА, към която реферирах и която съдържа всички насоки и технически стандарти по приложението на МИКА. И всъщност там е толкова детайлно описано какво трябва да е образованието, какви трябва да са изискванията, включително какво преценява регулаторния орган, че просто би било абсурдно да доразписваме още нещо. Би било тежест за бизнеса. И един въпрос за бели книги. Какво е мнението за криптоборси, които предлагат активи, които нямат установим издател, като биткоин, например, най-така често срещания пример? Трябва ли тези борси да публикуват бяла книга? И тук ще допълня реално кой следва да е отговорен за тази бяла книга, тъй като това също е широко дискутируема тема в практиката. Както казах в началото на моята презентация, предлагането и допускането до търговия е забранено, ако няма изготвена и публикувана бяла книга. Така че в този смисъл възможен подход е, ако, да кажем, издателя е неизвестен или не е заинтересован, друго лице да се ангажира с изготвянето на бялата книга. Възможните лица, както и посочих, може да са лица, които ще си позволя да направя аналогия с пазара на ценни книжа. Кажем, тези, които са инвеститорите, самите лица, които инвестират в съответния актив, или също така лицата, които оперират платформи за търговия. Те също имат, на тях им е предоставена възможност също да изготвят бели книги, така че това е възможен подход за решаване на този проблем. По отношение как ще постъпваме с такъв тип оператори на платформи, отново ще си позволя да се измъкна, както преди малко, това не е в нашите компетенции. Това е в компетенциите на надзорната дейност. Чудесно. Продължаваме с няколко допълнителни практически въпроса. Ако дружеството е подало заявление в предвидения в регламента срок, но комисията не се произнесе до 1 юли 26, може ли да се осъществява дейност до получаване на лиценз? Какво става? Какво би станало? Или да не мислим толкова? Истината е, че ние не сме разглеждали този въпрос до сега, защото никога не сме си допускали сроковете. Винаги се произнасяме на време, а грижа на заявителя е да подаде заявлението на време, така че срока да стигне и на двете страни. Така че, моля ви, погрижете се. Ще го помислим, но то е доста напред във времето и не сме мислили наистина по въпроса. По принцип не би следвало, особено ако е подадено късно заявлението и съответно е недобросъвестно отношение на самия заявител, би следвало да си спре бизнеса и да изчака. Но, както беше посочено, равното може да се изчисли кога е последния физически възможен момент да се подаде заявление. Дайте си мъничко аванс, за да има повече време, защото понякога наистина има искане към нас, удължете срока за предоставяне на коригирани документи, а всъщност приложеното законодателство не дава такава възможност. Имаме един практически въпрос на английски отново, във връзка с българската банкова сметка, български аудитор и български застраховател. Реално, ако е чуждестранно, не чуждестранно, но така мултинационално дружество, колко, то беше посочено до някъде, но кои са задължителните лица и функции на тези лица, които трябва задължително са в рамките на държавата? Примерно, включително банкова сметка, какво трябва да фигурира тук? Всъщност регламента и в надзорния брифинг МИКА казва, т.е. ЕСМА посочва достатъчно екип на място, което според мен поне нормативното съответствие доведе в самата държава.
като ключов компонент, управлението на риска. Това са такива ключови функции в доставчика, които е желателно да са, или поне да са делегирани в рамките на Европейския съюз, ако дружеството е част от група, има вече разработен механизъм, то бихме приели такъв вариант. Но в трета държава в никакъв случай за тези две функции. Добре. So I just asked the question that's in English. The second one, for the CASP license and the mandatory obligations to have a banking facility, Bulgarian auditor, Bulgarian insurer. So the answer is, it depends. No, the answer is that it at the very least needs to be an EU entity and it can never be a third country entity. And that it would follow basically the good principles that have already been established around those roles. But yes, mostly there needs to be a proven connection to the country. Още един на английски. За менеджинг директорите. Така, дали трябва да са базирани в България или да пребивават тук? Аз мисля, че в рамките на презентацията отговорих на този въпрос. В брифинга на ЕСМА има отговор. Там се посочва, че поне един трябва да пребива в съответната държава, останалите да са готови в рамките на 2 часа да реагират за ангажимент на място. 2 дни. Извинявам се. 2 часа. Дори ЕСМА не е чак толкова. Но... So there's another question in English. The managing directors need to be, should they be based in Bulgaria or reside here? Basically the answer is that it's already written by ESMA in their guidelines. At least one, yes. And for the others, they need to be able to come to the country within 2 days. На български въпрос. В писмото, изпратено от комисията до всички ВАСПове, се посочва като срок за подаване заявление за лиценз ноември 25-та. Защо е посочен този срок? За да ви е по-лесно, за да имате време да коригирате и да приключим процеса до 1 юли. Всъщност, както казах, отнема 4 до 6 месеца, но най-често е 6. Така че оставете си време. Ако спрем производството заради някакво основание по АПК или пък решите да смените менеджер в последния момент или нещо друго, да актуализирате, 40-дневния срок за проверка по същество почва да тече от начало, което допълнително удължава срок. Дайте си време. Свързано до някъде с предния въпрос, комисията планира ли да се действа за разговор между криптобизнеса и банковия сектор, за да се разреши проблема с откриване на банкови сметки на криптодружества? Ние взаимодействаме активно с БНБ, но всъщност въпросът би следвало директно през БНБ да се постави и съответно те са достатъчно комуникативни, за да реагират по въпроса. Ако е нужно съдействие от наша страна, съответно ще се включим в комуникацията. Добре, правим си така ментал ноут да се свържем с БНБ по темата. Говорейки за комуникация, препоръчвате ли лична среща между заявителя и комисията преди подаването на лиценз, то заявлението, как се организира срещата? В писмото е посочено, че е добре предварително да имаме CV-та и някаква допълнителна информация за собствениците на бизнеса и за менеджерите. Всъщност по този начин ще сме ви максимално полезни в тази предварителна среща. Тоест ние ще можем да видим наличната информация и в рамките на комуникацията да ви дадем някаква индикация, ако нещо не е наред. Тоест има предварително някакво основание за отказ. Връщаме се към въпрос за белите книги, който е според мен малко спорен, така че харесвам такива въпроси. Токени, чието ишуър не е известен, не попадат под изискванията за издаване на бяла книга. Защо доставчик следва да бъде задължен да издаде такава бяла книга? Твърдението, с което се започва въпроса, е, че токени, които са с неизвестен издател, като биткоин, например, те не подлежат не спадат са извън обсега на задължените за издаване на бяла книга. Защо доставчика, т.е. защо Каспа в случая, следва да бъде задължен да издаде такава бяла книга? Може би тук е добре да разсеем, нали, това убеждение. Доставчика на услуга, смисъл това по... По-скоро може да започнем с въпроса: има ли освободени от задължението за издаване на бяла книга активи?
ако, например, издателят, ишуърът не е известен? Има ли такива, които не трябва да има бели книги за тях? Значи, изискването на регламента е, че публично предлагане или допускане до търговия не може да бъде осъществено без да има изготвена бяла книга. Признавам си, че се затруднявам да отговоря на този конкретен въпрос в момента. Но така или иначе няма пречка лице, което иска да бъде осъществено такова допускане до търговия, да изготви бялата книга. Да, като цяло вече това, което е прието като теория и практика е, че без значение от това, че няма идентифицируем издател, задължението остава. Реално, защото е задължение спрямо асета, спрямо токена, не е задължение спрямо лице. Така че пак и оттам е цялата дискусия, окей, но ако не можем да го намерим, всъщност кой трябва да го издаде, и оттам вече се стига до това, че трябва самия доставчик на услуги с криптоактиви, които искат да лиснат този криптоактив, трябва те да го изготвят. Но за мен основният проблем с въпроса е, че има презумпция, че не трябва бяла книга, а трябва. Ако нещо, да. Те го изготвят в качеството на предложител в случая на практика. Тоест съвсем друго качество. А може да малко да внесем яснота и в това разграничение издател-предложител, точно по какъв начин и вие ще разглеждате различните функции, ако имате. Отново искам да направя аналогия с режима, който е предвиден при изготвянето на проспектите. Значи няма. Тоест предвидена е възможността не емитент да изготви проспект и да го внесе за одобрение. Аналогичен е и случай с белите книги. Не е задължително издателя. Нещо повече, теоретично в българската практика на мен не ми е известно, но е възможно самият издател или емитент да няма желание въобще да бъде допуснат до търговия, но да има лице, което е заинтересовано тези финансови инструменти или да кажем криптоактиви да бъдат допуснати до търговия, за да може да се търгуват, съответно да са достъпни до по-широка инвеститорска аудитория. Това разделение на практика не е ново за МИКа. То съществува в регламента за проспектите, което е... Да, ролите са същите, както там. Така че до голяма степен се прилагат сходни правила. Насоките на ЕСМА правно обвързващи ли са? Може ли, например, КГН, можете ли да се отклоните от изискванията за колективен орган на управление, например? Но като цяло въпросът е правно обвързващи ли са насоките на ЕСМА? Насоките разглеждат конкретни хипотези, в които има принцип за пропорционалност и всъщност там дават възможност регулаторните органи да се отклонят. Иначе сме периодично прави проверка как се спазват тези насоки, т.е. за компетентните органи те са обвързващи изцяло. И в тяхната регулаторна практика са длъжни да ги прилагат, т.е. те автоматично стават задължителни за бизнеса по този начин, тъй като ние трябва да изискваме спазването. Да, това е за насоките, които сме определили, че ще спазваме, но всъщност много рядко не се приемат за спазване конкретни насоки. Трябва да се обясни много детайлно защо няма да ги спазваме. Имаме такива хипотези в нашата практика, но те са наистина много редки, защото насоките обикновено са много внимателно да заботени и трудно е да имаме възражения срещу тях. А какво може да направи ЕСМА, ако установи, че не се спазват? Точно каква е компетентността на... Тя прави периодични проверки в рамките на надзора и всъщност има правомощия за реакция спрямо отделните надзорни органи. Кой следва и кога да се инициират срещи с Комисията за финансов надзор? Явно по какъв начин изобщо могат да се... След като се предоставят тези документи, които споменах за предварителна оценка, съответно и ги прегледаме. Ако заявител е заявил желание за организирането на такава среща, ние ще го поканим. Така че изявявайте желание. Една част от заявителите са отговорили само на първата част от писмото ни, като дори не казват смятат ли да се лицензират или не.
и изобщо за предсъсмент процедурата не се споменава. Така че ако всъщност предоставяте документи, имате желание за среща, моля, обадете се или го напишете в писмото, за да го имаме предвид. Ще направим график и ще почнем да се срещаме с заявителите. Чудесно. Ще задам, има още 8 въпроса, които са ниско оценени, което значи може би, че са и зададени по-късно. Но ще задам още няколко и ще се наложи, за съжаление, да приключим. Но според мен тази дискусия може да продължи под много други форми в бъдеще. Според мен дори ще е много полезно и интересно за всички. Но защо Комисията за финансов надзор автоматично приема, че всички лица в НАП регистъра предоставят услуги по МИКА, а не изследва всяко отделно? Изследваме всяко отделно, ако успеем да разберем какво прави. Една част изобщо не са си получили писмата, други изобщо не са ни отговорили. Всъщност това е идеята, да изследваме самата дейност. Една част от дружествата, които са ни отговорили, няма смисъл да се лицензират по МИКА и де-факто това ще бъде изследвано в срещи и допълнителна комуникация с тях. Ясно, чудесно. Така че проверете почтите си за тези писма. Криптоуслугите по същността си са трансгранични. Защо комисията приема, че трансграничността е рискова при условие, че Европейския съюз е базиран на свободно движение на услуги и капитал? Всъщност презумпцията, че дейността е по дефолт високорискова не е наша, тя е на ЕСМА. И в много технически стандарти се започва с това. Просто изрично се посочва, че няма ниско рисков доставчик на криптоуслуги. А една от причините за това становище на ЕСМА е именно трансграничния характер на дейността и това, че са засегнати инвеститори от много различни държави, което значително повишава съответно риска от дейността. Може ли комисията да публикува на сайта практиката си, която не е в нормативен акт, за да може да се обжалва като нормативен акт? Това не знам доколко... Ние по-скоро публикуваме указания, които и тълкуваме отделни текстове, когато има някакво спорно приложение. Практика по МИК още нямаме, чак да я публикуваме и да бъде обжалвана. Така че публикувайте, за да може да се обжалва. Колко от служителите при кандидатите може да са чужди граждани? Има ли някакво изискване или просто стига да са тук процента и да могат бързо да дойдат? Това няма изискване. Въпросът е по-скоро да има менеджер на място, с който да се осъществява контакт. Това е изискването на ЕСМА. Иначе може да са чужди граждани, които пребивават продължително в страната, или няма такова изискване. Абсолютно сме отворени към този вариант. Чудесно. И очаква ли комисията насоки от ЕСМА по отношение оценката на децентрализацията на определени проекти, бизнес модели, или разработва своя методология? То ще дойде ли нещо очаквате ли да дойде нещо по-централно? Скоро са дискусии на европейско ниво. Не очакваме някакви насоки. Всяка държава споделя с какви варианти се е сблъскала, съответно какви са въпросите, които възникват пред регулатора, и по този начин обменяме опит. Чудесно. Но нещо, което аз, примерно, от моята работа практика вече се усеща, е, че по-скоро тези дискусии се случват на ниво Европейска комисия. Даже не е ЕСМА, което в случая е по-добре. Може да обсъдим защо по-късно. Но ще приключим с един леко меланхоличен въпрос. Ако се получи отказ, след колко време може да се подаде ново заявление за МИКА лиценз? Веднага. Стига да имате коригирани документи, може да се подадете веднага. Няма някакво ограничение. Гледа се малко с по-лошо око на някой вече получил отказ, но ако отказът е за нещо поправимо, несъмнено, можете веднага да подадете отново заявление. Изключително много ви благодаря за и за презентациите, за тази готовност толкова открито да отговаряте на въпроси. И вече за допълнителни въпроси по каналния ред, как могат да се свържат с вас? Имейл или каква е процедурата, която предпочитате? Ние имаме кол-център, на който може да се обаждате и да задавате вашите въпроси. Коментира се днес и темата за комуникацията с надзорните органи по електронна поща. Всъщност нашата практика е да не бавиме отговорите, които постъпват така. Аз лично препоръчвам въпросите да бъдат задавани по електронна поща, за да може
със самото задаване да се представи възможно най-детална информация, която касае казуса, което пък улеснява нас в изготвянето на отговора. Съответно ще има по-голяма полза за лицето, което отправя запитването. Няма пречка и по телефона, но по-добрия вариант и не си мислете, че чакаме 2028. Ако въпросът не е достатъчно детайлен, обикновено ние връщаме писмо с наши въпроси по фактическата обстановка, така че е по-добре да задавате много детайлни въпроси, за да можем да формулираме отговора веднага. Много ви благодаря и се надявам отново да съберем вече с повече практика.